телепортирах се. И сега... Това не е много цветно, единствено, както иде. А ти как ми с телепортация? Къде са 10 монети? Пред очите ти, Защо не когато ги дадеш и те влизат в действие. Само силата на Fire Tiger може да види 10 монети. Ясно. Добре, ще ми кажеш ли само дето каква е силата на всяка една? Има монета на гепарда, монета на орела, и монетата на слона, монетата на кита, вълча монета и монетата на лисицата. И не ме остави да довърша. Точно това му трябва. Да. Добре. Сега ще ходя да открия Денис. Но къде ли е той? Аз имам такава сила, която като си помисля с някой човек, отивам при него. Имаш и още как, нали ти казах, че всичко на света имаш. Изчакам малко да си помисля и да отида при Денис. Денис, тук си. Значи, дойдох, разкрих, че има много добри сили и дойдох да ти дам, това е вълчата монета, която ти дава сила на вълк. В смисъл, сега искам да, тъй като получих тази сила, т.е. придобих я и аз нали съм огнен тигър и бих искал, тъй като аз виждам най-много врагове, така ми каза специално повечето, което е с повече от мен. Ми каза, че аз виждам собствено мои врагове, които тези хора не виждат, но аз разбрах, че тези, как да кажа, врагове ще се появи и ще започнат да виждат и нормалните хора. И така ще стане, те ще се опитат да превземат къщи и всякакви неща. Това не бива да се случва. И за това ти давам тази сила. Цялата банда е диамантено момиче, което си нямам представа кое е това момиче, но ще го потърся. Диамантено момиче, приятелно момиче, аз и ти. И имам още двама приятели, на които ще ми дам монетата на гепарда и монетата на орела. Сега мисля да ти дам вълчна монета и ще си ходя. Обаче имай го предвид, че когато примерно си вкъщи или нещо правиш, можеш да срещнеш нейните врагове, използвай си силата разумно. Заповядай. Сега искам да си намерим някакъв транспорт. Всъщност аз мога да се телепортирам. Не знам вълчите си или какви са, но ти предлагам да открием диамантено момиче. Според мен тя има някаква сила да става от диамант или нещо подобно. Сега, а ти къде се срещна това момиче? Това момиче не ми срещнах съвсем случайно. Щях да... По-скоро това момиче може и да е невидимо, да си говориш с него, защото е вятърно момиче, може да става невидимо и от вятър. Сега се чудя как да намерим диамантен момиче, освен ако не се наложи. Може би бях видяла едно за издирване и се надявам да не е престъпничка. Пишеше, че е за издирване. И сега нека се затичаме с максималната ни скорост и я потърсим, ако дано я открием. Моите двама приятели със силата на орела, силата на гепарда ще станем доста така да кажа, силно. Сега опитай се да дигнеш максималната скорост, заедно сме, ще тичаме с максимална скорост. Добре, готви се. На 3 тръгваме. 3, 2,
ти нали имаш вълчици. Де факто, може би трябва да се обединим. Диамантено момиче, както казахме, се надявам да не е престъпничка, но ще мисля да ида до един свят, от който разбрах се от една река, като малка книга, която пише на намерих случайно. И така да е и за това ще се наложи да се разделим. Откъснем диамантово момиче, да открием. А тези врагове, които ги виждам, предполагам, че са и повече от един-два. И мисля, че техния водач е жена. Може би се налага да се разделим по най-опасния начин, а пък ти, ако има някакъв проблем, се обади. Аз разбрах, че не мога да комбинирам повече от една монета, защото няма как да се съберат толкова сили. Аз съм с най-силната сила. Така че, айде, късмет, да не откриеш. Ако откриеш диамантово момиче, аз ще те съм. Айде, чао. Чакай, за какво ходя, като мога да се телепортирам? Ето. Това е спря да вари. Къде да намеря диамантено момиче? Трябва да се ориентирам по някакви стъпки. Трябва да намеря човек, който може да ми опише. Да се пусне супер. Защото ни трябва за онази битка с враговете, които само ние виждаме. Не знам къде е. Ако искате да прочертайте където живее, там ли къде живее тя? Не. От тук, като видите направо, завивате вдясно, тя ще върти диамантово момиче. Може ли да ми кажете? Можете ли да ми кажете, първо да ми опишете как изглежда и второ ми кажете как изглежда място. Аз мога да се телепортирам. Тя винаги седи в лав шал с едно черно яке, очила и раница на Мики Маус. Ако искате, ще ви заведа до там, защото няма как да ви го обясня. Между другото, разбрах, че вие сте един призрак, който може да става невидим, нали сте от вята? И аз нон-стоп си говорех с вас. Вие се телепортирахте също. Аз последно бях с вас. Кога бях с вас? Някъде... Не знам, около преди 1-2 дни. Да. Хайде се... Добре, айде да се телепортираме. Телепортирах. Да. Здравейте, да. Здравейте, какво мога да ви помогна? Организираме една война срещу всички хора, които само ние виждаме. Да. И се надяваме да се включите. Аз
знам, че от тези врагове, които са срещу нас, са трима. Човек с штръкнала коса като професор, едно момиче, а другият е нещо като... Не мога и да го опиша. Добре. Разбира се, мога да ви помогна. Кога трябва да е тази война? Мисля да е утре в една друга вселена. Аз видях една книга за тези вселени и мисля да е в една друга вселена, в която е навсякъде цветна. Тя ми беше казала за цветно място. Ми каза и за 10 монети. Да. И аз ги знам тези 10 минути. Да. Добре. Вие тук ли живеете? Да, живея тук. Добре, значи ние сега ще си ходим. Вие предлагам утре тук ще ви чакам. Добре. Мога и в 12 или в 1 да съм тук. По-скоро ние ще дойдем при вас, ще ви се обадим, вие като дойдете и ще се телепортираме заедно, тъй като аз съм с най-силната сила Fire Tiger и само аз мога да отивам в чак в други вселени. Но, не забравяйте, защото света може да изчезне, ако не излезем през нас и не се съпротивлява. Да, не забравяйте. Добре. Хайде ще телепортираме.